Миналата седмица всъщност ни нямаше с Нори. Знаете, не бяхме тук, бях тук виртуално, но знам, че присъствието на Господа е било тук. И знаете ли, най-важното нещо на църква не е аз да съм тук. Най-важното нещо е Христос да бъде тук. Така че няма значение дали ви проповядвам на живо или дали ви проповядвам на видео. Ние идваме заради Христос. И важното е Божият дух да е тук. И понякога някой може да казва, ако Дани не е тук и ще проповяда на видео, за какво да идвам на църква? Аз мога и вкъщи да си го гледам на видео. Първо, ти не идваш на църква заради Дани. И Бог може да ти послужи по всякакъв начин. И ние се събираме заедно не просто за да чуем Словото. Много хора мислят, че църквата е проповядването. Не, това е много малка част от това, което правим като църква. Има голяма сила в това, че се събираме заедно. Има голяма сила в това, че хвалим Бог заедно. Има голяма сила, защото когато се съберем заедно, Бог действа по различен начин, отколкото като сме сами. Така че да си сам вкъщи пред компютъра, няма нищо общо с това да си тук в църква. Много се радваме за всички, които ни гледате онлайн, но ако имате възможност да бъдете тук на живо, това е далеч по-добре. Ако имате възможност да бъдете в града, в който сте в някоя църква, която е добра църква, е далеч по-добре, отколкото да гледате някакво видео. Но има хора, които няма такава възможност, се намират на други краища на света или в други части на страната, където няма църква, на която да отидат, така че това е благословение за тях. Много сме благодарни на Господа, защото с Нори бяхме в Англия и там правихме конференция за българите на тема брак и семейство. Едната вечер беше за несемейни, следващия ден, целият ден беше сесии само за семейни хора и беше прекрасно, видяхме се с много хора, послужихме на много хора, така че отиването ни там беше изключително ползотворно и всеки път, когато отиваме, приятели, знаете, че ние се чувстваме изпратени. Ние се чувстваме изпратени от тази църква. Така че, когато ние сме там, а вие сте тук, в духа, ние се молим и вярваме за една и съща цел. И това е хората да се доближат до Бог. Хората да изпитат Божията любов и особено в тази насока за семейството, това да им помогне да създадат здрави семейства. Колкото по-близо сме до Бог, толкова по-здрави семейства създаваме. Амин. И тази вечер искам да ви поговоря за нещо, което е в сърцето ми и съм озаглавил нашето размишление тази вечер безкрайно повече. Безкрайно повече. И ако си носите Библиите, може да отворите с мен на Ефесяни 3 глава 20 стих. И това е един известен стих, който апостол Павел пише до християните в църквата в Ефес. И той казва така на тези вярващи. Със своята сила, действаща в нас, Бог е способен да извърши безкрайно повече от това, за което се молим или се представяме. По-стария превод казва несравнимо повече. Или безкрайно повече от това, за което се молим или се представяме. Тоест, с силата, която Бог има, тази сила действа в нас. Ако Божията сила действа в нас, Той е способен и Той иска да направи несравнимо повече или безкрайно повече, отколкото ние се молим или отколкото си представяме. И тази вечер искам да те попитам, вярваш ли го? Колко от вас го вярвате? Забележете, че ви питам колко от вас го вярвате, а не колко от вас го чувствате. Защото, да бъдем честни, понякога четем този стих и сякаш не можем да го усетим, нали? Сякаш не можем да усетим вдъхновението, което този стих съдържа в себе си. Защото този стих е зареден с много вдъхновение. Един вид апостол Павел ти казва, това, което Бог може да направи и това, което Бог иска да направи, надминава твоите молитви, надминава твоите представи, т.е. всички тези, нали, в ума си често, когато мислим за дадена ситуация, си представяме как тя може да се промени към добро. И си представяме, примерно, как този проблем може да се разреши и изведнъж да го няма. И в своите мисли живееш в тази мечта, че този проблем няма да го има или тази ситуация ще се разреши. Но апостол Павел ни казва, всъщност Бог може да направи много повече от това. Истината е обаче, че често ние не го усещаме. Тая увереност в нас, това вдъхновение не го усещаме. Защо? Защото живота често е предизвикателен. Както сме си говорили, животът е прекрасен. Има толкова хубави неща в този живот и ние трябва да се научим да бъдем благодарни за тях, трябва да се научим да им се наслаждаваме, трябва да умеем да се наслаждаваме на този живот, който Бог ни е дал. Но заедно с всичко хубаво в живота, нашия живот е изпълнен с трудности и с предизвикателства, с ситуации, които ни носят болка.
И като си заговорихме за това, че бяхме с Нори в Англия, знам, че е типично за българите в България да си мислят, че на Запад живота е приказка. И като си мислим за нашите сънародници, примерно в Англия, скажем, о, те там са къде-къде по-добре. Нали, като чуеш, че те живеят в Лондон и си кажеш, вау! Нали, и си представяме лъскавите домове, лъскавите коли и как всичко им е наред, и имат пари, и ходят по шопинг, ляво и дясно, и харчат, и живота им е песен! Нищо подобно, приятели. Дори нашите събратя в чужбина, и те имат много, много, много труден живот. В смисъл, понякога си мислим, че да, тук е трудно. Обаче не си мислете, че там е по-лесно. Просто предизвикателствата са други и се оказва, че много често, когато българи отидат там, се оказва, че предизвикателствата, които живота там им предоставя, всъщност са им много по-трудни, отколкото предизвикателствата тук. Примерно, когато бяхме там, имаше българи, които живеят в източен Лондон. Ние бяхме отседнали при наши приятели в западен Лондон. И българите от източен Лондон казваха, хайде да не дойдете на гости. И ние казваме, чудесно, ще дойдем! При което следващото нещо, което отваряме, е Google Maps и виждаме колко време ще ни отнеме да отидем от западен Лондон до източен Лондон. Познайте колко? 2 часа. В едната посока. Което означава, че да отидеш на гости в другия край на Лондон, ти трябва 4 часа пътуване. 4 часа пътуване, което означава, че ще отидеш и се върнеш 2 пъти до Бургас. И разбира се, поради тази причина, хората не могат да си ходят на гости толкова често. Всъщност се виждат много рядко. И повечето работят от понеделник до събота. В неделя имат един ден, в който едва успяват да се почуват, защото трябва да отиват и на църква. И това се превръща целият ми живот. И не е лесно. И превръщайки това в целия си живот, не си мислете, че се къпят с пари. О, не! Много им е трудно. Така че където и да живееш, живота е труден, живота е предизвикателен. И всеки преминава през различни трудни обстоятелства. Може би за някой от вас предизвикателствата се намират в вашите семейства. Вашите взаимоотношения са обтегнати и ви е толкова трудно. И се молите, Господи, искам промяна, искам някакъв пробив. Или може би тази вечер се бориш с някаква физическа област и това е твоето предизвикателство. И тази физическа болест ти създава много трудности в ежедневието, променя цялата динамика на твоя живот. Или всяка вечер си лягаш с притеснения заради обстоятелства, които те очакват на другия ден. И дори не можеш да се отпуснеш да заспиш спокойно. И вечер се събуждаш и почваш пак да мислиш и се молиш, Господи, моля те, промени нещо в тези обстоятелства. Или ти предстои съкращение на работа и не знаеш как ще се справиш с финансите в твоя живот, защото имаш кредити да плащаш. Или, примерно, си притиснат финансово и не знаеш как ще си платиш сметките. Или притиснат си от трудни взаимоотношения, които имаш на работа. Има хора, които постоянно ти създават проблеми. Вместо да отидеш на работа, да можеш да се концентрираш и да си вършиш работа, тези хора постоянно ти създават проблеми, създават интриги, създават ситуации, в които си злепоставен и се намираш в много утеснени ситуации. И имаш нужда от Бог да се намеси в твоите обстоятелства и се молиш и казваш, Господи, имам нужда от чудо. Боже, искам да направиш някаква промяна. И се молиш отново и отново и казваме, Господи, намеси се. Господи, изяви се в тази ситуация. И се молим и се молим, обаче сякаш нищо не се случва. Или се молим и сякаш тръгват да стават нещата по-добре и изведнъж пак се сриват. И се молим и се молим и сякаш усещаме, че Бог не е на наша страна. Сякаш Бог не чува молитвите ни или ако ги чува, той не е заинтересован от молитвите ни. И в същото време идваме на църква и четем стих от рода на, че със своята сила, действаща в нас, Бог е способен да извърши безкрайно повече от това, за което се молим или се представяме. И се получава сблъсък, защото е трудно да вярваме нещо, когато чувстваме точно обратното, нали? Трудно е да вярваш, че Бог иска да направи нещо добро в твоя живот, когато ти е толкова трудно и тези трудности те карат да се чувстваш обесърчен, да се чувстваш притиснат, да се чувстваш, че минаваш през изключително трудни обстоятелства. И усещаме, че сякаш Бог мълчи, че сякаш Бог ни оставил да се справяме сами, сякаш Бог е пасивен в небето и много често ние си представяме Бог през филтра на това, което сме имали като преживяване с хора. Нали, има хора, които отиваш и им казваш, имам такъв проблем, моля да помогни ми. Чакай малко сега, бе. Не ми и до твоите проблеми. Нали? Оф, сега, нали, само като чуеш някъде ти каже, оф, сега, и сега, защо ли изобщо му казах проблема си? И понякога си мислим, че идвайки и казвайки на Бог нашите проблеми, той е такъв пасивен от небето. Оф, сега и твоите ли проблеми?
Знаеш колко хора ми викат от земята и всеки се моли, всеки иска нещо. Ох, до тук ми дойде. Но Бог не е такъв. Но минавайки през трудните ситуации в нашия живот, понякога имаме усещането, че Бог реагира по този начин. Той е пасивен. И си казваме, хайде Боже, защо не направиш нещо? В смисъл, ти си сътворил небето и земята само с думи, само си изговорил и всичко се е сътворило, което означава, че на теб дори не ти е нужно да изговориш цялата дума, за да промениш моите ситуации. Нали? Моите трудности са много по-малки от това да сътвориш цялата планета. Господи, ти само да си помислиш и можеш да ми оправиш ситуацията. Боже, защо не го правиш? Господи, защо не се задвижиш? Защо не се изявиш в моя живот и да промениш тази ситуация, която ми създава толкова трудности, толкова болка? Защо не се намесиш и не се изявиш в моята ситуация? И когато стигаме до такива моменти в живота, когато Бог ни отговаря на очакванията, които имаме, когато се молим, всъщност тогава заставаме на един кръстопът. И този кръстопът е следния. Единият път, по който можеш да продължиш, е пътя на вяра. И точно както ви попитах в началото, вярвате ли го? Не чувствате ли го, а вярвате ли го? Защото вярата много често е решение, което взимаме как да живеем, независимо от начина, по който се чувстваме. Вярата е да решиш какво да правиш с живота си, независимо от това как се чувстваш, въпреки начина, по който се чувстваш. Така че този кръстопът ни представя две възможности. Едната е, ще тръгна ли по пътя, ще продължа ли по пътя на вяра? Ще продължа ли по пътя, който казва, Боже, не разбирам. Не разбирам, аз знам, че за теб няма нищо трудно, няма нищо невъзможно и не знам защо не се намесваш в моята ситуация, но аз ще продължа да ти вярвам. Защото другия път е пътя на разочарованието. Пътя, в който се разочароваме, защото Бог не откликва така, както ние сме очаквали. Защото Бог не се изявява в живота ни така, както ние сме си представили. Защото сякаш Бог не откликва на нашите молитви. И тази вечер искам, понеже след няколко седмици ще празнуваме Рождество Христово, всъщност искам да погледнем точно историята на Рождество. Защото тя е изпълнена със всякакви противоречия. Историята на Рождество е всъщност една кулминация на стотици години подготовка преди това. Защото когато четем Стария Завет, виждаме историята на Израел и тя е много динамична и интересна история. Това е един народ избран от Бог. Бог е направил невероятни чудеса, невероятни Божии мъже и жени са били начело на този народ. И днес, четейки историята на Израел, ние научаваме много за Бог, защото Бог е изявявал себе си в историята на Израел. По начина, по който е действал, по начина, по който се е намесвал в живота на хората, по начина, по който е вършил чудеса за тях. Обаче знаем колко динамична е била историята на Израел, като едно скоростно влакче. Нагоре, надолу, нагоре, надолу. Какво има предвид? Пише, един цар следваше Бог и когато е следвал Бог и е бил покорен на Бог, нещата са били прекрасни. Израел е успявал, имал е територия, имал благословение. Идва следващия цар, той се кланя на идоли, отхвърля Бог и изведнъж всичко тръгва надолу. Идват вражески армии, побеждават ги, вкарват ги взимат ги в робство, вкарват ги в затвори, избиват ги. После идва друг цар, който пак следва Господа, тогава всичко тръгва нагоре. И е така като едно скоростно влакче, нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу, докато идва в един момент, който Бог казва, до тук. Просто мандата ви свърши. И четем, че на няколко пъти Израел е бил в робство и е буквално бил разпилян като народ. И в края на краищата целият израелски народ се разпилява и от тая държава, която Бог е създал да бъде свидетелство за това какво може да направи в живота на народ, който го следва, те се намират на другата страна на призива си, на другата страна на обещанието си, далеч от това, което Бог е искал те да бъдат. И тогава започваме да четем и в целия всъщност Стар Завет, особено в пророците, навсякъде четем пророчества за това, че ще дойде един изкупител. Ще дойде един месия. Един месия, който ще оправи всичката бъркотия. Един месия, който ще дойде и ще спаси народа си. Един месия, който ще дойде и ще спаси децата си. И всяко еврейско дете, което се е раждало, то е знаело за тези пророчества. Всяко еврейско дете, което се е раждало, е било възпитавано. То е било учено, че някъде ще се появи този месия. И всяко еврейско дете е израствало с надежда, че той може би ще е от поколението, което ще види месията. Обаче минава поколение, след поколение, след поколение, 5, 10, 15, 20, 50, 100, 200, 300, 400, няколко стотин години и нищо не се случва.
Обаче те живеят с това обещание. Те живеят с тая надежда. Месията ще дойде и ще оправи всичко. Месията ще дойде и ще ни спаси. Месията ще дойде и ще промени нашата трудна история и накрая ще заживеем в Божиите обещания. Защото в момента сме победени, в момента сме отхвърлени, в момента сме от робство, в робство, разпиляни като народ и ние чакаме нашия спасител. Ние чакаме нашия герой. Ние чакаме нашия супермен. Нали? Когато погледнете много филми днес, които се правят, точно това е целият сценарий. Как супермен или супергероя или спасителя идва и оправя цялата бъркотия. Всъщност, той сюжет го виждаме на първо място в Библията. Защото Исус е този, който идва и оправя бъркотията. Но ето Израел чака своя Месия. И много тези пророчества говорят за Месията, но едно нещо, което трябва да разберем за пророчества е, че когато идват пророчества, пророчествата често не са конкретни измерения и конкретни неща, като на 2 април ще се появи мъжко бебе, което като порасне ще има черна коса и бели зъби и сини очи и той ще се казва еди как си и ще живее толкова и така ще го разпознаете. Не. Като четем дори пророчествата за Исус, виждаме колко неща сега вече изпълнило се пророчеството, Исус е бил на земята, ние можем да свържем и да кажем, ето как е пророкувано за Исус, че се роди еди къде си и ще бъде еди какво си. Обаче много от тези пророчества са били като замъглен образ на това, което наистина е щяло да се случи. И така едно от нещата, които тези пророчества са казвали е, че Месията ще бъде цар. И евреите са израствали с разбирането, че Месията ще бъде цар. И разбира се, те са имали своята идея какво представлява един цар. Първо, те са имали идеята как се ражда един цар. Как се ражда един цар? Той се ражда от царско потекло. Което означава, че той ще се роди в семейството на царя, в двореца, той ще се роди и ще стане най-известното бебе в Инстаграм, нали? Той ще стане най-голямата звезда в съвремието си, то ще бъде обгрижвано, то ще бъде известно, ще дойдат най-знатните хора, които ще му подарят подаръци, ще му окажат почестта и всички ще знаят, че това бебе един ден ще порасне и ще завзема царството и то ще е супергерой. Това е била тяхната идея за цар. Обаче всички знаем, че нещата изобщо не се развиват по този начин. Всички чакат да се появи Спасителя, всички чакат да се появи царя, всички чакат да се появи тази личност, която ще е увенчана с много слава, около която ще се вдигне изключително много шум, на която ще бъдат възлагани много надежди. Обаче, в един студен ден, една неизвестна двойка, наречена Мария и Йосиф, които са се оженили по стечение на толкова противоречиви обстоятелства, противоречаше дори на израелските обичаи. Месията не се ражда в двореца, а се ражда в обора, там където живеят животните. Не се ражда в чистите чаршафи, които ухаят на хубаво, а се ражда там, където спят животните. И айде да си го кажем и където ходят до туалетна. Не се ражда осветен от светлините на прожекторите на обществото, осиян от всички чествания и празници и фанфари и звуци на тържествена музика. Но се ражда на място, където са неговите родители и другите велики свидетели на всичко това са животните. Исус не израства в двореца. Той не израства като уважавана политическа личност. Той не израства с очакванията и надеждите на целия народ. Той не израства с подкрепата на всички ресурси, които едно царство има. Той израства като всеки друг човек. И помислете си, Исус не откликва на почти нито едно очакване, което обществото е имало. Какво да кажем за религиозните лидери? Какво да кажем за фарисеите? Тези, които са познавали закона, тези, които са изследвали пророчествата, тези, които би трябвало най-добре да разпознаят Месията. Те не го разпознават. Всъщност те са си мислили не само, че той ще се роди като царска особа, но те са казали, охо, когато дойде Месията, понеже ние сме великите лидери на деня, той ще работи с нас. Ние ще му бъдем най-близките хора. Ние ще му бъдем дясната ръка. Той ще се събира с нас, той ще говори с нас, той ще ни направи част от своето обкръжение.
Ние ще царуваме с Него. Защото ние сме лидерите, ние сме свещениците, ние сме тези, които имаме властта над народа. Така че ние сме от едно тесто. И точно за това те не можеха да видят Исус като Месията, защото Той беше всичко различно от всяка една представа, която те имаха. Той не беше цар, както те си го представяха. Той не беше Месия, както те си го представяха. Той не се отнесе към тях, както те очакваха. Всъщност той ги критикуваше за тяхното лицемерие. Той беше всичко различно от тяхната представа. И в край на краищата всички хора са смятали, че Месията ще има главно политическа мисия. Когато те са читали, че Месията ще дойде и ще ги спаси, те са казали, о, най-накрая няма да бъдем под робство. А точно в този момент, когато Исус се ражда, те са под робството на Рим. Най-великата, най-мощната, най-зловещата империя на него време, която с железния си крак е стъпвала всичко под краката си. Никой не е смятал, че тая империя някога ще си отиде. И те са казали, оле, само Месията да дойде, той ще се справи с римляните. Само Месията да дойде и най-накрая Великото царство на Израел отново ще бъде възстановено. И всичко ще бъде както е било замислено от Бог. Разбирате ли колко различен е бил Исус от всички представи на тези хора? И разбирате ли, че фарисеите и законоучителите, които са изследвали пророчествата, са пропуснали Месията, само защото Той не е покрил техните очаквания. Те са пропуснали Исус, само защото Той не е паснал на техните представи. И вместо те да поемат пътя на вярата, те са поели пътя на разочарованието. Защото те си мислили, о, ако ти не си това, което аз смятам, че трябва да си, ако ти не си този Месия, който аз си представям, че ти трябва да си, тогава аз няма да вярвам в теб. И виждаме, че фарисеите и законоучителите са го мразели. Не е ли умопомрачаващо, че хората, които най-добре са познавали закона, са хората, които го пропуснаха? Хората, които би трябвало да бъдат тези, които ще прокламират и ще разпознаят и ще кажат, това е Месията, този сме очаквали, и да кажат, как можем да ти съдействаме, как можем да бъдем част от твоята мисия, са хората, които са се борили срещу Исус през цялото време и са позволили да бъдат употребени за смъртта на Исус Христос. Разбирате ли, че вместо те да поемат пътя на вярата, те са поели пътя на разочарованието, защото Исус не е откликнал на техните очаквания. Какво да кажем за учениците? Те също не са имали ясна представа кой е Исус Христос. Четем, че от време на време са получавали някакви проблясъци. Четем за Петър, който в един момент казва, о, ти си Христос, помазаника, Месията, изпратен от Бог, Божия син. И си кажеш, аха, сигурно им светва. Сигурно са разбрали. Обаче после пак казват нещо друго, пак правят нещо друго, с което разбираш. Явно още не са осъзнали кой е Исус. Явно още не са осъзнали, дори да са осъзнали кой е Исус, не са осъзнали защо Исус е на земята. И разбираме от това, че те също са смятали, че Исус ще има политическа кариера, защото в един момент четем как започват те да се карат, кой ще е най-приближение му. Дори майката на двама от учениците отива и почва да ходатайства пред Исус. Исусе, моля ти се, когато ти се възцариш, станеш цар, единият да ти е от лявата страна, другият да ти е от дясната страна. И той точно тогава и казва, жено, ти не знаеш за какво говориш изобщо. Изобщо не знаеш за какво става въпрос. Ти не знаеш, нали, не е обяснилно, тя не знае за какво царство става въпрос. Защото никой не е осъзнавал кой точно е Исус и за какво точно е бил. Той не е пасвал на техните очаквания. И така 3 години и половина Исус служи, те ходят с него, той е звездата, те са неговия антураж, всичко е хубаво, велико и те са очаквали. Ето всичко ескалира. Хората го следват, той прави свръхестествени чудеса, хората го обожават, хората го следват навсякъде, тълпите. Той има влияние на целия народ. Единственото, което остава е просто в правилния момент, Исус ще използва правилния момент, просто той да обяви царството си и разбира се има подкрепата на всички и особено като сме го видяли как върши чудеса и знамения, просто нищо няма да му се опре. И той ще стане царя, ще се справи с римляните и ние смятай, ние ще сме най-близко до него. Ние сме неговите ученици, иначе смятай колко власт ще има в ръцете ни. Със сигурност тези неща са минали през мисълта им.
Обаче от време на време четем как Исус им казва: а сега отиваме в Йерусалим, ще бъде убит. Тя му казва: чакай, какво ще, как така ще бъдеш убит? И са го пропускали, дава са му казали: Исусе, моля те, не говори по този начин. И просто са пропускали така, сякаш е минало край ушите им са, те са го чували, но не са искали да го възприемат. Защо? Защото това не е пасвало на техните очаквания. Исусе, за каква смърт ми говориш? Чакай, ти не виждаш ли, че всичко ескалира нагоре? Идва твой момент, идва момента, в който ти ще станеш царя, ти си месията, идва момента, в който ще бъдеш най-великия, ти ще се изявиш, ти си отговора на молитвите, виж, всичко се нагласа, за каква смърт ми говориш? И само след известно време, тези ученици, с тази представа, с тези очаквания, тези ученици, които са израснали като деца и им е казвано, ще дойде месията и той ще ни освободи от робството. Няма да сме повече римски роби. Точно тези ученици, които са видяли знаменията на Исус Христос. Точно тези ученици, които са видяли как тълпата го следва. Точно тези ученици, които са се казали: а, ето всичко се нарежда, всичко си пасва, ето как ще се получи. Идва момента, наближава. И изведнъж ще виждат как арестуват Исус. Толкова се страхуват и се оплашват, че се го оставят и се разбягват в различни посоки. И може би някои от тях все още са се надявали, че той ще направи някакво драматично завръщане и затова, както апостол Петър е ходил да гледа какво се случва с Исус, и може би и другите са шпионирали. Обаче следващото, което виждате, че те го водят на процес, където всичко е толкова изфабрикувано и го обвиняват несправедливо, и след това го водят и го бичуват и се подиграват с него и го унижават, и след това го взимат пред Пилат, Пилат го осъжда на смърт, и може би когато те са били там поставени с престъпника Варава и Исус Христос, и Пилат им казва кого да пусна, и може би ученици се казва: о, ма той народа го обича, той народа го подкрепя, разбира се, това е неговия момент. И изведнъж разочарование. Народа казва: убийте Исус, пуснете ни престъпника. Разочарование. И тогава го виждат как взима кръста си и тръгва към Голгота и не може да го носи и пада от тежестта му, смазано е тялото му. Виждат как го поставят на този кръст и как започват да куват пероните в ръцете му, в краката му. Виждат Исус как виси на кръста. Виждат Исус как умира на кръста. И разбирате ли, приятели, че когато учениците виждат това, те всъщност виждат как тяхната надежда умира. Те виждат как техните очаквания умират. Те виждат как техните мечти умират. И не знам, може би ти се намираш в този момент на място в живота си, където сякаш всичко се е нагласило, уж ще се получи, изведнъж всичко се проваля. И в момента сякаш виждаш мечтите си разпънати на кръста, очакванията си разпънати на кръста, сякаш това, което си представял за Бог, изведнъж умира, изведнъж го няма и си казваш: откъде да взема надежда, откъде да се надявам на Господа? Как мога да чета този стих, че Бог ще направи несравнимо повече, отколкото си представям или очаквам, безкрайно повече? Как мога да го вярвам? Учениците са били на твоето място. И всичко, което те са очаквали, се е сривало. На кръста те са видели не само Исус да умира, но и всички техни надежди да умират. И когато Исус е издъхнал на кръста, е била последния дъх на тяхната надежда. И те си казали: край, това е. Всичко приключи. Няма надежда, всичко свърши, до тук беше. И се чудя, колко ли от вас се чувствате така тази вечер? Защото Исус не е направил това, което сте очаквали. Сякаш нещо е тръгнало да се получава, но изведнъж всичко се разпада. И може би си на прага и се чувстваше сякаш всеки момент надеждата ти ще умре. Знаете ли кое е велико в тази история? Разбирате ли, че точно в този момент Исус е вършил несравнимо повече, безкрайно повече, отколкото учениците или някой в този момент се е надявал или се е представял? Разбирате ли, че когато за тези хора това е било най-черният момент от техния живот, всъщност Бог е вършил най-великото дело на тази земя. Бог е свършил толкова безкрайно повече, че никой човек не е можел да си го представи, никой човек не е можел да си го обясни, никой човек не е можел да го види изобщо във въображението си, защото Бог е по-велик от нас. Само си помислете, ако Исус е бил откликнал на очакванията на хората на него време, какво би станало?
Ако само Исус е бил влязъл в човешката рамка, която хората са имали за него тогава, какво би станало? Ако Бог е изпълнявал всяка молитва, изпълнява и днес всяка молитва, която ние издигаме към него и казва да на всички нашите молитви. Всъщност, знаете ли, ако Бог прави всичко, което искаме от него, тогава той не е Бог, а ние сме Бога. Той става нашата вълшебна пръчица. Той става дядо Мраз, който изпълнява желанията. И ако ти си добър и можеш да намериш схемата, той ще ти даде подаръка, който искаш. Но Бог не е дядо Мраз. Бог не е вълшебна пръчица. Той е Бог. И точно това е страхотното да вярваш в Бог. Че Бог прави несравнимо повече, безкрайно повече, отколкото ние можем да си представим, отколкото нашият ум може да измисли. Той прави безкрайно повече дори от нашите молитви. Бог взима нашите молитви и ги увеличава и прави несравнимо и безкрайно повече. Ако Исус е бил откликнал на очакванията на хората, разбирате ли, че днес нямаше да имаме спасение, изобщо нямаше да бъдем тук тази вечер, нямаше да живеем в свободата, в която живеем, нямаше да имаме изцелението, надеждата, вечния живот, изобилния живот, който живеем тук на земята. Нищо от това нямаше да го има. Ако Исус беше решил да се вмести в кутията и рамката, които хората са му били поставили. Защото Бог прави безкрайно повече. Бог прави много по-добро от това, което ние мислим или искаме. Но тук е много важно да си кажем нещо, още нещо. Защото, може би ти си мислиш в този момент на живота, Боже, дали има надежда за мен? И тук има един много важен ключ. Да, Бог иска да направи несравнимо повече в нашия живот, отколкото ние мислим или отколкото се представяме. Но има едно условие. Има едно условие. И всъщност, преди да стигнем до 20 стих, има няколко стиха назад, в които трябва да се върнем. Защото в 3 глава на Ефесяни Павел говори за знанието и откровението, което Бог му е дал. Той говори за жертвата на Исус, за спасението на Исус и за това, че Бог му е открил откровението, че всеки човек, не само евреите, но и езичниците, тези, които не са от еврейския народ, могат да участват в наследството, което Бог има, могат да бъдат спасени. И казва, аз съм се посветил на тази кауза, да разнасям това Евангелие. И в 14 стих той казва, и това е причината, помнете, това е преди 20 стих, преди той да каже, че Бог е способен да направи безкрайно повече със силата си, която живее в нас. Преди той да стигне до момента, в който да каже, знаете ли, Бог ще направи, Бог иска да направи, Бог може да направи несравнимо повече, безкрайно повече от всичко, с което се молите, от всичко, за което мечтаете, Бог може и иска да го направи. Преди да стигне до там, вижте какво казва в 14 стих. Това е причината да коленича пред Отца, от когото всеки род на небето и земята е получил името си. Моля се, Той, според богатствата на своята слава, да ви даде сила чрез духа си да се укрепите вътрешно. И Христос да живее в сърцата ви чрез вярата, а живота ви да бъде коренен и основан в любовта. Моля се да можете заедно с всички святи Божии хора да разберете ширината, дължината, височината и дълбочината на Христовата любов. И да познаете тази любов, която надминава всяко познание, за да бъдете изпълнени с цялата Божия пълнота. И сега, тази вечер всички искаме безкрайно повече. Всички искаме несравнимо повече от Бог. Нали? Всички искаме безкрайно повече и много повече от това, което се молим или се представяме. Обаче, въпросът е, четейки с тези стихове, да си отговорим на въпроса. Ако го искаме обаче, коленичали ли сме пред Отец? Ако искаме несравнимо и безкрайно повече, в нас живее ли Святия Дух, който да ни укрепва? Ако искаме много повече от Христос, вкоренели ли сме в Исус? И Той казва, че Христос трябва да живее в сърцата ни. Христос живее ли в сърцата ни? И ако живее в сърцата ни, ние познаваме ли? Казва се да познаваме любовта Му. Тоест имаме ли взаимоотношения с Него? Изпълнени ли сме с пълнотата на Бог? Разбирате ли, той казва, ако искате да видите несравнимо повече, ако искате да видите безкрайно повече, вие трябва да сте отдадени на Христос.
Вие трябва да сте вкоренени в Христос. Святия Дух трябва да ви сте изпълнени с пълнотата на Бог, означава да сте изпълнени с Христос, ние да приливаме от Него. Т.е. всяко нечисто, всяко нещо, което не е угодно на Бог, да не намери място в нас, защото ние сме пълни с Христос. И тук не говоря да бъдем съвършени и безгрешни, но живота ни насочен ли е към Христос? Търсим ли Христос? Стремим ли се към Христос? Той ли е главната опорна точка в живота ни? Следваме ли Христос? Той ли е господаря на живота ни? Защото само ако ние сме вкоренени в Него, ако ние сме коленичили пред Него, и т.е. да се смирим и да кажем: Господи, не моята воля, но Твоята воля. Единствено тогава всъщност ние поставяме себе си в позицията, в която Бог може да направи безкрайно повече и несравнимо повече, отколкото можем да си представим. Защото нашите проблеми могат да имат и друг сценарий и причина. Може би, ако ти следваш Христос, може би причината в момента да се намираш в нещо трудно е защото Бог се подготвя да направи нещо много по-велико, отколкото се молиш. Обаче другата по-неприятната страна е, че може би понякога в живота ни преминаваме през трудности, просто защото не сме коленичили пред Исус. Просто защото не сме се смирили пред Него. Просто защото не сме се вкоренили в Него. Просто защото не сме пълни с Христос. И Библията казва, че далече от Бог няма нищо добро. Апостол Петър в един момент осъзнава Господи и казва: къде да отидем? Само ти имаш думи на вечен живот. И тази вечер Бог иска да ти каже: аз имам несравнимо повече, безкрайно повече, отколкото дори можеш да си помечтаеш. Но за да бъдеш в позицията, в която можеш да го получиш, ти трябва да коленичиш пред мен. Ако никога не си го правил и никога не си казал: Господи, аз искам да те следвам, и осъзнаваш, че досега си живял живота си далече от Него, може би си осъзнавал, че има Бог, може би дори си вярвал, че Бог съществува, но никога не си казал: Господи, аз се смирявам и искам да те последвам. Аз искам да взема Твоето Слово, Библията, като авторитет в живота си и то да бъде модела, по който аз да живея живота си. Аз искам да приема Твоята жертва и да се смиря пред Тебе и да Ти помоля да простиш греховете ми. Сега е момента, в който можеш да го направиш. Или може би ти си вярваш, но знаеш, че има много сериозни територии в твоя живот, в които ти не си коленичил пред Него. И поради това, че не си коленичил пред Него, ти взимаш светски решения, които те водят до лоши последствия. Тази вечер Бог ти казва: аз искам несравнимо повече за тебе. Аз искам безкрайно повече за тебе. Но готов ли си да коленичиш пред мен? Готов ли си да си като един храм, в който моят дух да живее? Готов ли си да се вкорениш в Христос? Какво означава да се вкорениш в Христос? Както корените, това е мястото, от което те черпят живота си. Това е мястото, от което те се хранят. Това е мястото, от което те растат. Готов ли си това да е Христос за тебе в живота? Готов ли си да живееш в взаимоотношение, в което да го опознаваш, да опознаваш любовта ми? Да си пълен с любовта му, което означава неговата любов толкова да те е изпълнила, че да обичаш както Христос обича. Да си толкова пълен с Бог, че да няма нищо, да няма друго място, за друго място в живота ти. Ако това е твоето желание тая вечер, Бог е тук. И Той те чака да откликнеш. Нека да затворим очите си. Боже, ние Ти благодарим, че Ти имаш повече за нас, отколкото ние можем да си представим. Боже, ние Ти благодарим, че Ти си по-велик от нашите представи, че Ти си по-велик от рамките, които често Ти поставяме. Боже, молим Те тази вечер за всеки, който преминава през трудни обстоятелства от своя живот. И има чувството, че Ти не го чуваш или че Ти си пасивен. Боже, молим Те да види отвъд това, което чувства. И да види, че Ти си Бог, който иска да направи несравнимо повече, безкрайно повече. И че точно в най-трудните и тъмните моменти от живота ни всъщност Ти правиш нещо в невидимото. Дори когато ни се вижда, че Ти нищо не правиш, всъщност Ти работиш. И Боже, нека в този момент, ако има неща в живота ни, за които знаем, че трябва да коленичим пред Тебе и да Ти кажем: Господи, ето го, отдавам Ти и тази територия от моя живот.
Боже, прости ми неверието, прости ми греха. Нека да се смирим тази вечер. И да кажем, Господи, искаме Твоята воля за нашия живот. Искаме това, което е най-доброто, защото знаем, че в Тебе е най-доброто. И ние знаем тази вечер, че не обичаш толкова много, че Ти искаш повече от нас, най-доброто за нас. И Ти си толкова велик, че Ти знаеш, кое е това най-добро. И тази вечер се смиряваме пред Тебе. И искаме това, което Ти имаш за нас.